Днес ще разбъркаме един козунак, за да пробваме дали работи стартера за квас. Това видео е продължение от серията за стартиране на квас. Това е за първи път, в който ще го ползвам, след като направих видео как се стартира. Вчера не можах да го ползвам, тъй че го захраних по стандартния начин още един път и го оставих на плота в кухнята. И се вижда, че има активност, има живот. И днеска ще разбъркаме този козунак, просто да видим как работи кваса. Няма да правя това видео като рецепта за как се бърка козунак. Ще сложа видео в описанието на Ангел Ненов, който показва как може да се ползва кухненски робот. Започваме стъпка по стъпка. Тук ще меря направо в миксера. 160 мл мляко и първата стъпка е автолиза или хидратация на брашното. Понеже после ще поставяме много захар, предпочитам да активирам хубаво кваса с отделна стъпка. Като се разбърка тестото, после ще го сложа в хладилника за 24 часа, да хубаво да се умножи дрождите. Значи сега 160 мл мляко. Като ползвам миксер, винаги слагам първо мокрите съставки отдолу и брашното най-отгоре, защото така най-малко се разсипва отстрани и най-малко има зачистени от купата. Значи 3 яйца, и дозата, която ще приготвям днес, общо ще има 600 грама брашно за един козунак. Просто като тестово изпробване на кваса. 100 грама квас, ще ми трябва една лъжица. Значи 267. Аз слагам квас 20% от количеството брашно. И сега идеята е, че тези дрожди вътре от кваса ще се размножат и така ще има по-кълчесто накрая. И добавям 350 грама брашно. Сега анулирам кантарчето. 350 грама бяло брашно. Принципно ползвам ръжено и пълнозърнесто за хлябове, ама за козунак направо бяло брашно, силно брашно с високо съдържание на протеин, около 12% съдържание на протеин. 350 грама, 308, 343. Това не съм приготвил още кука. Ще видя с коя кука ще го меся. Ще разбъркам тази смес и ще оставя за 2 часа. И понеже кваса ми е нов, ще му дам... Значи по принцип, като се пече с квас, се отделя 2 пъти повече време или 3 пъти повече време, отколкото сравнение с мая. Но понеже моя квас е нов, трябва да му дам повече време да хубаво да се активизира. Така че примерно ще му дам около 3 часа на тази стъпка. Да намери вътре влагата, брашното, да почне да се размножа и после ще добавя следващите съставки. И още един интересен факт е, че като слагам мляко примерно на хлябове или на козунаци, в моите очи млякото е като вода и масло или мазнина разредена, тъй че мазнината помага за мекота на опичане, като има мазно, мляко, масло.
самите продукти могат да имат хрупка коричка, но са меки, нямат твърда кора. Това е за сега, ще разбъркам и ще се видим след 3-4 часа. Ето как изглежда стъпката за хидратация. Нарича се още хидролиза. Покривам с кърпа и го оставям за няколко часа да живне. И понеже стартера е звездата на нашето видео днес, да го включим с указания за следващите стъпки. След като го ползвах стартера, сега продължавам със стъпка да го нахраня по стандартен начин с 50 грам вода, 50 грам брашно. Понеже е стоял в хладилника или не е бил ползван за известно време, може да има чертичка изсъхнала вътре в бурканчето и е добра стъпка, като се захранва след този престой. Аз вече сложих вода и поизчистих малко. Какво се прави? Слага се 50 грам вода и така хубаво се разбърква вътре с много вода, то е водно. И това успя да разгради или да разтвори така сместа. Да му като сложим брашното, хубаво да поем всичко. И после, понеже е влажно, много лесно може с острото на лъжицата, на върха на лъжицата да се изчисти. И ако има засъхнала чертичка тук с лъжицата и с вода, лесно ще се размие вътре в сместа. И сега като се разбърка и се изчисти ръбчето, чак тогава слагам брашното. Аз вече сложих 50 грама вода и сега ще сложа 50 грама брашно смес. Да го подготвим, да го приберем после пак в хладилника за следващия път. Така, значи разбърквам стартера. Понеже е имало вода сега по всяко ръбче, може да залепне малко тесто, но ще го изчистим с кърпа. Така изчиствам с пръст, колкото е възможно. И ползвам хартиена кърпа на една стъпка, докато е още влажно. Така, минавам с хартия и важно е да се чисти страните на бурканчето, защото там няма влага или няма... Бързо се губи влагата и се губят и бактериите. Но понеже има влага в бурканчето, сме сложили капачката, може да се развият други нежелани фунги, като мухъл. Така че едно изчистване позволява развитието само на бактерии, които ги искаме вътре в бурканчето. Аз ще взема само една мокра кърпичка и сега ще се върна. Значи, ако се ползва много редовно и така е окей да се прибере бурканчето с леко изсъхнали страни. Но, примерно, ако знаем, че може да седи дълго време в хладилника, е хубаво да се изчисти възможно най-много. Фръкнам еластиката. И ще го оставим сега заедно с нашето тесто за аутолиза или за хидратация. Ще го оставим да се надигне на стайна температура. Пишем си датата с маркер за бяла дъска. Ползвам аз. Пише си маркер. Слагам капачка, завиваме съвсем леко.
Хубаво е да се остави на стайна температура от около 22 градуса за около 2-3 часа преди да се прибере в хладилника. Ако много бързате, може направо да сложите в хладилника, но ако имате време, хубаво да остане 2-3 часа, за да може дрожжите да се развият. Когато се сложи в хладилника, развитието на дрожжите се забавя и млечно-киселата бактерия се развива много по-бързо. Така че, примерно, ако не е стоял малко време на стайна температура, може като го извадите да има по-кисел вкус, защото се развива млечно-киселата бактерия повече от дрожжите. Оставям го тук, ще го видим след 3-4 часа заедно с чистото хидратация. Минаха около 3 часа с хидратацията. Ето как изглежда. Аз съм доволен, според мен има живот. И сега ще добавя другите съставки и после ще сложа всички тази смес за един ден в хладилника. Защото така правя хляба. Значи една пълна чайна лъжица ванилия екстракт. Вълнувам се да едем козунак. Това е толкова. Пускам си кантарчето. Една кора от лимон. Не ползваме домашни лимони и нашите не са много кисели. Зато и слагам и сок от лимон. Слагам сок от половин лимон. За вкус. За много да не паднат цимки вътре. Чакай. Смятайте този лимон, дето го стъргах, как се разпада. Колко 10 грама прави. Толкова. 200 грама захар и 10 грама сол. Значи, 200 грама захар. И 10 грама сол. Аз в принцип така ползвам едра сол. Да не пипам с мока ръка. 10 грама. И защото ще го слагам в хладилника, ще има достатъчно време да се разтвори тази сол. Сега ще го завъртя с миксера. И чак най-накрая, като се получи тесто. Чакай, забравя. Трябва да добавя още брашно. Ама трябва да прочита колко. 200 грама брашно. Аз ще карам по списък, пък щях да го забравя. 200 грама брашно. Ще се взема. Ако се забрави брашното, да се сложи повече вода, понякога стават странни неща, ама пък се вижда, ако стане много лепкаво. Значи 200 грам брашно. Ето. 120, 164, 206. 200 грама брашно. Сега става това нещо, ще го миксирам. И чак като стане хубаво тесто, ще добавя 125 грама масло и ще се видим тогава. Показваме стартера колко се е натигнал след като го нахраних за около 3 часа и решавам, принципно би го сложил в хладилника още сега, но решавам да го оставя за още малко да се отвои преди да го сложа в хладилника. И за козунака разбих тестото или го умесих на миксера. Сега ще го извадя и ще го сложа в купа
После ще отиде в хладилника. После ще изчета. Ето е точността как стана. Сега ще извадя с тази стъргалка, тук на кухненския плод. Ето ми е една от любимите части да вадя меко тесто от купа. Ще ползвам стъргалка, леко да го оформя и така на топка. И ще му дам 10 минути да почине. Аз така правя с хлябовете също. Само секунда ще взема една. Ето така го покривам на плота с 10 минути да придобие твърдост тестото. И после ще го оформя, ще го сложа в купата за хладилника. Ще се видим след малко. Последна стъпка от месенето преди финалното втасване. Махам кутията. Сега ще се наблажня първо тази кутия с мазнина. Може би трябва с масло, но така ми е по-лесно за момента. Просто да мога го извадя като дойде време. И сега ще го оформя няколко пъти като хляб. Ще видим дали ще стане. Ставаш перфектно. Ще го трицирам като хляб, едва ли не. Тестото. Но с хляба успявам да събера. Ще затворя топката. Както и на видеото с хляб, които правим, може да се види, има мембрана. Има балони. Аз съм убеден, че има мая. Балоните, някои от тия може са едрат сома, тук се вижда голям балон с въздух. Сега ще го сложа в тая кутия. Няма нужда да го надписвам коя дата е, какво е, ще го запомня. И ще се видим на другия ден, оставям го в хладилника за 24 часа. Минаха 20 часа в хладилника, го извадих преди половин час тестото. Виждаме, че не се е надуло много. Сега ще го извадя и ще го оформя на плитки. Аз не съм много добър в оформянето на плитките и ще го направя възможно най-бързо, колкото за видеото. Три плитки. Нещо такова. И съм си приготвил стафиди в ром. И сега видях друго видео инструкционно така да ги затворя. Чакай да затворя като франзела. Мисля, че това затваряне ще направи още слоеви. Така ще ги затворя, ще ги мина сега с течулката. Ще ги напълня. И ще се видим след малко, като съм оформил целия козунак. Като съм го завъртял на плитки. Предстои моите инструкции за завъртане на плитки. Не знам колко ще са добри. Ще се видим след малко, като го оформя, като го сложа в купичката. Завъртях 3 фитила. Сега ще затворя последния и мажа една формичка с масло, да не залепва. Майката му се изкара. И избрах кръгла формичка, защото ще сложа в една голяма купа. И според мен някакси трика е да се запази тази част на тестото, която не лепне, да може да се работи. Защото първия фитил го бях обърнал наобратно и се вижда разликата между този, дето съм го запазил отгоре мембраната, и този, дето
ни лепни. И сега все пак ще направим видео да видим как ще го сплета. Не съм много добър в плитките. Особено пак стои лепнещо, ще го сложа по средата. Едно дебело тук. Особено пък за кръгла форма, изобщо не знам как да го... Сега. Тъй. Сега какво правим? Така е някак... Перфектна плитка. Чем голям, даже ще успее да стане някакъв леко кръгъл. Колко толкова слагам го в тавата за последно втасване. Тук ако мога да затворя. И не знам това кърпа да го покривам, защото трябва да го мажа с яйце и захар. Даже не помня кога се мажи, но за да не го покривам с кърпа, ще го сложа в тази голяма кутия за днеска. Ще му намеря някъде, да не съхва, и ще му намеря някъде топло място да втасва. И нямам идея колко часа ще втасва, защото е нов квас. Тъй, че търпение и ще се видим като се надува. Ето сега какъв размер е. Трябва поне да изпълни формата. Ще се видим по-късно. Днеска почнахме от по-рано сутринта, че да има време да втасва. Минаха 10 часа втасване на топло. По едно време да се зачуих дали нещо ще има движение. И не е напълнил цялата купа, но трябва да ядем, тъй че продължаваме напред. Так му разбихме много добре едно яйце с прясно мляко. И направо цялото яйце сложихме. И сега ще намажем да може да залепне захарта. Днеска гледах, четох едни препоръки, като се слага захарта да е с влажни пръсти, да не загаря. Сега ще видим дали ще ми се занимава. Тук накиснах бадеми и сурови бадеми и орехи. Сега ще ги набутам и тях вътре. И сега ето го колко е втасало. Нямам никаква идея как да преценя. Не са надолу както очакваме. С мая както е. Дано да стане. Днеска си мислех колко съм смел да тествам стартер за първи път с Козунак. Дори да не стане много надигнат, съм убеден, че ще бъде вкусен. Тъй, че слагам тук всичко. Още бъде щедър. Така. Слагаме го в загрята фурна. Т.е. аз го слагам в загрята фурна на 180 градуса. Аз си намокра ръката по препоръка от интернет. Вярно, че стана едни планинки. По-малко за гара. Не знам. Още. Радост за децата. И за мен. Сладичко. Се измия. Загрял съм фурта с 180 градуса, пускам го за 40-45 минути и ще се видим като мине времето. Време е да проверим Козунака. 1 час направи. 1 час
Тък му го мерих и го почнах. Та-да! Мисля, че е достатъчно. Четох в интернет колко градуса да е. Пише около 95 за хрупкав козунак. Направи 95 градуса. И го бочнах с шиш. Не заш нищо, сега ще видим. Его нищо не за. Тук отгоре се забелязва, че е влажен още. Ще кажеш, че така напипане. Изглежда леко влажен, но ние знаем, че е с квас. Ще го оставим да втаса изключително много време. И няма да го режем тази вечер. Не знам дали ще има видео на разрязването. Даже не съм чел още дали трябва да го оставя във формата да почива, но ще го оставя и да се досготви. Изглежда много апетитно. Вижда се вътре как ще има конци. Не знам какво друго. На това се изпълни формата за 600 грама брашно. Мисля, че е доста добър размер. Тежичък да се струва, може да е влажен. Това е, мисля, че може да обявим тестването на стартера с квас за успешен, работи. Успех с печенето. Вече сутринта почива хляба. 10 часа. Изсъхнал е. Сега ще видим. Чуждък се дали ще е залепнал или ще трябва да го печем на ново. Май е залепнал. Ами време да го разчупим. Има гладни. Ще видим как точно е станал. Тежък се усеща. Влажен е. Ще държи няколко дена. Влажен. И във вкуса няма нотка на кисело. Успех с печенето.